за 24-ти пореден път. Тук сме отново, за да проведем фолклорния събор и си носим песента, който поема огромната отговорност да съхрани за поколенията музиката, песента и танца, такива каквито са били по времето на нашите баби и дядовци и още по-назад във времето на техните предци. Така днес ще имаме удоволствието да видим наживо различните поколения на сцената, да се насладим на техните изпълнения и костюми. Ще се радваме на виртуалните изпълнения на музикантите и танцьорите. Ще можем и ние да се хванем на голямото хоро. Символ на обединението между хората, на вярата в любовта и доброто. Днес организаторите от община Омуртаг и Народно читалище Нова Светлина, село Горно Новково, са щастливи да ви приветстват с добре дошли на 24-тия регионален фолклорен събор и си носим песента. Сега даваме думата на господин Мехмед Мехмедов, кмет на село Горно Новково, за да открие официално 24-тия регионален фолклорен събор и си носим песента. Заповядайте. Добре дошли, скъпи гости, на 24-ти регионален фолклорен събор и си носим песента. Пожелавам на всички приятно изпълнение на изпълнителите и на нас слушателите. Откривам 24-тият регионален фолклорен събор и си носим песента. Благодарим на господин Мехмедов. Съборът няма конкурсен характер, така че празникът ни ще започне с изпълнение на основно училище доктор Петър Берон, село Пластина. Детски фолклорен ансамбъл при основно училище доктор Петър Берон, село Пластина, с ръководители госпожа Роклева, ще се представят с две колективни и едно индивидуално изпълнение. Да ги чуем! Hey, hey, hey.
Thank you.